Казвам се Диан Донков, актьор съм в трупата на Народния театър. Най-известните ми роли са Дон Жуан, Отело, Иванов. Имам и достатъчно роли в киното. А сега ще танцувам, ако не ми се получи, ще компенсирам с сексапил. Аз съм Кристина Милева. Най-успешният български модел в Италия? Да. Връзка с Деян Донков? Да. Чувство за хумор? Да. Това бяха само няколко кратки факта, които да ви запознаят с мен. За сега толкова. Казвам се Маргарита Болинова Марго. Започнах кариерата си като класическа балерина, но по-късно се влюбих в джаза, бродуей и хип-хопа. Сега имам своя балетна школа. Тези, които не ме познават, аз съм Рангел Спиров Арачо. Трикратен шампион на България и първи в ранглистата по латиноамерикански танци. На сцената партньорките ми винаги сияят. Аржентинско танго за вас ще танцува отборът на Деян Донков, Кристина Милева, Маргарита и Рангел. Отборът на Диани Кристина избра за своето танго музика от саундтрака на Молен Руш «Ел Танго» де Роксан. Музика, която изисква от тях да покажат на сцената убийствена страст и темперамент. Елате при мен! Елате при мен!